А сега към системата на вътрешните работи. Обявеното увеличение на заплатите в Министерството на вътрешните работи от министър Цветлин Йовчев не се приема от синдикатите. 5% нарастване на възнагражденията е много по-малко от исканото, припомни председателят на полицейския профсъюз Валентин Попов. Заедно със свои колеги от профсъюзите на служителите по сигурността от Холандия и от Сърбия, той настоя за засилен социален диалог. Даниел Глишев информира. Предложенията на синдиката на служителите в МВР не са били отчетени в новите положения на предлагания закон. Сред най-важните е времето, в което полицаят е на разположение да се регламентира. Време на разположение означава, че вие не сте на местоработата си, но сте готови при едно телефонно позвъняване веднага да се появите на местоработата си и да започнете да си изпълнявате задълженията. Парадоксални ситуации, когато се налага и говорим не за един, два или 5 случая, говорим за над 50 районни управления в страната, където примерно експерт-криминалисти или младши експерти има само по един. Когато тези експерти не са на работа, трябва да са на разположение непрекъснато. Синдикатът настоява и заплащането на служителите от системата да бъде обвързано с минималната заплата в страната, а не както е досега с база, приета с закона за държавния бюджет. На практика не съществува никаква възможност за отчитане на, ако щете, ефекта на инфлацията. Лидерите на полицейските синдикати представиха картината на службите си в трите страни. Ситуацията с заплащането в България и Сърбия, както и с броя на полицаите в униформа, твърде много си приличат. Разбира се, ситуацията в Холандия е различна, но част от обяснението за по-малкия брой полицаи на по-голямо население е във факта, че страната на практика вече няма външни граници и съответно няма нужда от гранична полиция. Виждаме се, за да можем да се усъвършенстваме, да не гледаме тясно само в своя двор, но и да помогнем на съседите си, да оказваме и натиск, ако е нужно. И всичко това е в интерес на нациите, на които принадлежим. За новините на Нова, Даниел Глишев.